Задържаха двама заради скандали в хранителни магазини на Шумен. Малко преди 13.30 часа вчера е бил прият сигнал, че в търговски обект мъж отправя закани към една от работничките. Изпратеният на място полицейски екип е установил, че 60-годишен жител на село Мараш е заплашил служителка в хранителен магазин, с която са в процес на развод. Мъжът е задържан за 24 часа заради действията си, с които е опасен за себе си и околните. Около 18 часа същия ден в хранителен магазин на Пети полк влязал мъж в нетрезво състояние, който се държал агресивно. Работещите в търговския обект натиснали паник бутона и при пристигане на униформените 42-годишния шумене Продължил да нарушава обществения ред и да отправя заплахи и закани. Той е задържан в полицейското управление в града. След семейен скандал вчера е арестуван и 67 годишен мъж от село Новосел.